жители, както сте ги наричали, ме попитаха лично, аз не успях да им отговоря, затова питам вас. Има ли организация, кога ще започнат строителните дейности около самия пазар, изграждането на новия общински пазар? Сега ще направят. Има ли организация, къде и как ще извършват дейността си настоящите изложители, търговци, които осигуряват същите си там? Много слухове се носят, много неясноти, хората не са наясно. Станислав трябва да се обади да го спре. Благодаря, господин Научи, други желащи. Чакай, гледай го на телефона, с него да го гледа. Господин Петър, гледайте. Добре, чакай, да се. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, успешна сесия. Аз ще бъда съвсем кратък. Първо, към господин Митко Велков. Да не се притесняваш общината и ръководството бяга на каквато и да отговорност, напротив, съвсем коректно ще отговорим. Той би следвало да знае, че всеки един европейски проект, без значение дали е по ПДО, дали е по ПРР, дали е по някои от другите трансгранични проекти, абсолютно много сериозен мониторинг има от страна на управляващия орган. И тук просто са лъхарди, ако си мисли, че общината има някакъв шанс да прави каквото и да било незаконно, както се опитват да ни вменят от тази трибуна, че виждате ли служителите, включително и заместник-кметовете, участват по проекти неправомерно. Това абсолютно не е верно и ще си получите отговора. Чакай сега. Какво да сега? Не сега. Не сега. Отношението, което се опитвате да правите от тази трибуна, отношенията са си ваша работа. Аз ви отговарям, затова искаме писмено. Няма такова нещо, което ви казвам. Устройството ще се рестартира. Чакай да видя. Както вие се опитвате от името на политическа партия да говорите без да сте упълномощен за това нещо, така ви моля да не си вземате функциите като общински съветник и да внушавате на видишкото общество. Това е проблема. Проблемът е, че искаме абсолютно коректно и точно да ви отговорим с всичко, както и включително с всички дела, които има общината. Така че всичко ще ви бъде отговорно. Сега, господин Калин Виденов. Какво да кажа, освен че 21 години минаха в усилен труд, за да може най-накрая да стартира Видахим. Аз наистина знам, че се водят много сериозни разговори. Виждате, че те трябва да я пуснат зоната най-късно до края на юни. Такъв е срок законовия. И това наистина е един голям ангажимент на държавата като цяло. Защото освен Министерството на икономиката има агенции по инвестиции, чуждестранни инвестиции и там всеки един от големите инвеститори се категоризира в три степени. Аз лично ще знам, че има 4 компании, които се заявили интерес да участват точно с старта на Южен индустриален парк Вида, но това, което предлагате, не е лошо. Нека да дойде представител на собственика на индустриална зона Вида. И съответно да отговори. Аз се надявам наистина ситуацията във Видин да се промени. На 23 април ще се внесе един огромен проект и в Брюксел, който касае Видин, но той касае северна индустриална зона. Има огромен интереси към безмитна зона Видин, но това са, как да кажа, интереси, които идват, виждат и после вече Министерството на икономиката и разбира се агенцията по чуждестранни инвестиции имат представа какво се случва. Ние като община единствено съдействаме. Това е ангажимента на общината. Всеки един инвеститор, който иска да дойде
и да работи тук. Дори аз Я съм се пусна да видим пускал дали ще станеш с четвърти. колегите Няма от смисъл. общинска собственост всички тия терени и имоти, които са били индустриални в миналото и са съсипани. Ще си Аз води. винаги казвам в такива случаи, че не сме виновни нито аз, нито вие в тази зала, че някой в миналото е съсипал над 53 дори структуроопределящи Пламене, предприятия ето за стана българската училище. икономика. Едното е Ти Видахим. влезе. Няма такъв Що прецедент кажеш, в че си световната трети? история. И това ще бъде страхотно положително за региона ни, ако ние наистина успеем да го се живеем. През този проект на държавата, който е наистина за около 30 милиона. Ние участваме с горе-долу една десета. И то е с пътната и прилежаща инфраструктура, която е там около зоната. Вие виждате, че това се работи. Сега за съботния пазар. Господин Милчев, наистина се надявам това да е последната година, в която този Толюбио вече, както обичаме, той затова се казва и такъв съботен пазар, какъвто има във всеки един европейски град. Да въведем ред, дори ще кажа какъв е реда. Натоварил съм ръководството на пазара. Всеки един от земеделците и хората, които произвеждат плодове зеленчуци, да намери своето място на централния пазар. Има достатъчно свободни места и се надявам хората там да се позиционират. Ние сме пред пускане на обществената поръчка за избор на изпълнител, да направим, надявам се, до края на годината цялата тази зона, която ще бъде общинския пазар на Лидъл, както е известен, но в една обществена поръчка си представете, че може да има и някакви жарени, отиваме на хората. Къде можем съботен пазар да го правим? След много така мислене сме решили да бъде в едната от двупосочните ленти на академик, около ние хубави рози, които успехме да се сниме най-накрая. След 3 години разправи в общинското ръководство и наистина са цъфнали си много хубави. Тоест едното платно ще го затвориме, ще позиционираме там масите и това ще бъде затворено само за съботата. Сега тия, които биха искали от така наречения въшкав пазар, това са хората, които относят какви ли не неща. Имаме идея сега с ремонта на централния пазар да асфалтираме цялата зона около стадиона и дори да го разграфираме и хората да могат там да се позиционират. Включително част от тези маси, които няма да се използват, защото са вече достатъчно амортизирани и стари, да ги поставим там и хората да се поставят на земята. Така че това са идеите, но всичко пак е свързано с тази обществена поръчка, която трябва да пуснем час по-скоро и някъде най-късно август месец да започнем. Не, спима съм. Той е станал много рано, Геннадий. Това е, колеги. Чакай. Стоп. Чакай. Поради липса на други питания, преминаваме към точка 2 от дневния ред. Предложение на Google до 11 май 2026 година, 2% от кмета на община Видин. Относно даване на съгласие за включване на община Видин в асоциирано партньорно сдружение заедно за бъдеще по проект за социално включване и равни възможности за видинчаните за сдружение заедно за бъдеще. Процедура БГ от ТПС е 002-016. Подкрепа за развитие и оптимизиране на общности, финансиране от програма развитие на човешките ресурси, съфинансиране от инвестиции. Не знам. Има предложение за прекратяване на разискване. Той, който е съгласен да прекратим разискването, да гласува чрез система. Тия парачки трябва да се стартира, да се спусна, да се Това мога да оказа и дойде. по-запърво да се пуснат на кацапейт, защото вече имаш по-далече на апдейт. За са гласували 28 съвет, които въздържали се няма, такива разисквали, говорим на гласуване предложение, което е проблем член 27 на 5 замисля, имаме чрез система за електронно гласуване.
дискретно го направи, не се извъртай към тях. Още 6 секунди. 4, 3, 2, 1. Сега ще спре. За са гласували 29 цвета, за каквито държави се една, предложението се приема. Следващото точно от дневния ред. Предложение 00406 от 13 май 2024. Даване съгласие за включване на Това е трета точка. Зачеркнете си, да знаете, че сме на трета. с който движението кандидатства процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ, подкрепа за уязвими на финансирани общности, финансирани по програма развитие на човешките ресурси в период 2021-2027 година, съфинансирани от Европейския съюз. Имате друго за предложение. Прекратяваме. Постъпи предложение да прекратим изискването. Моля, който е съгласен да прекратим изискването, да гласува чрез системата. Сега аз тук не ще снимам. Но тук не снимам. Да, човек такова стара. Да е. За са гласували 28 съвета, за против и въздържали се няма. Прекратихме разискванията. Подлагам на гласуване предложението, което на основание член 27 на алинея 5 от Земния сенат, поименно чрез система за електронно гласуване. Добре. И не забавя се системата. Гласувахме прекратено. No, пламъне, дръжте. Готова. Също ги. Ага. Той го чете друго. Нещо не го казва. За са гласували 28 съветници, против Той и чете въздържали се няма. Предложението се приема. Следващата точка е четвърто предложение. Дай да видим какъв е проблема с това. Това ще става непрекъснато. Няма да след да видим какъв е проблема. Финансово стимулиране на Да, ме трябва да кажеш как се... рехабилитатор, специалист, здравни грижи, работещи в Емболска парламентария и необходимото има предложение за такива изискването, мога който е съгласен да гласува чрез система. С 29 гласували за, няма против и въздържали се, прекратихме разискванията. Моля, който е съгласен да приеме това предложение, да гласува чрез системата за електронно гласуване. За са гласували 30 съветници, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Продължаваме с пета точка от дневния ред. Предложение на ВТ-010-115 от 12 марта 2026 година относно поставяне на две рамови плочи с изображението на видните велики български режим, Васил Левски и Христо Ботев на колона на административните сгради, в което са помещателни с град Дунавци и народни читалища в за 2020.
Имате думата, колеги. Думата е поискана от кмета на град Дунав и заповядайте, господин Скопчев. Сега той пита вече, той засече, че машинките не са. Той пита вече. Ти ги рестартира. Какво правиш? Тая. Какво правиш? Уважаеми господин председател, Пише, че не работи. уважаеми че не господин Кмет, уважаеми Така прочита. Бързо се работи. изхождайки от това, че в Дунавци има 3 училища, детска Ама ти къде градина, да стартираш? основно и средно училище, и на такива паметни дати Рестартирам да ние ги дам. нямаме къде да С копчето да да рестартирам. оказваме, т.е. да изказваме поклонение, да поднасяме цветя и венци, и по този повод се събрахме в Дунавци и взехме следното решение, разбира се, което решение не е окончателно наше, Пускам, изчаква малко да се зареди. гласуване, Също. ако вие гласувате Зато за, пише нещо. да поставим две Иска да паметни отделя. плочи. Едната е с Интересно. образа лика на Христо Ботев, другата на Васил Левски. И поне аз, както съм кмет, ние не пропускаме тези паметни дати да ги отбелязваме. И може би, ако Това ще пробвам. ръководството са идвали, мога да ви кажа, че съвсем тържествено. Тоест, След рестарт. присъстват Пише и след три рестарт. училища, присъстват граждани, Рестарт. което е един Да. допълнителен стимул и интересна хора. И за това се обръщам към вас, ако може, и разбира се ви моля да гласувате за поставянето на тези паметни площи, за да имаме къде да Се работи. поставяме цветя и да учитаме нашата работа. Благодаря ви, господин председател. Благодаря, господин Скопчев. Думата поискана от господин Гилев. Аз така ви разбрах, че Чакай, прекратяваме на разискване. има предложение да прекратим разискването. Нали, Моля, който съгласно да гласува чрез система. Сега не знам какво, той го засече, това че го прави. Да, защото аз го спирам, то му дава системата, после му дава Пъти на колко ми прави така. само за машинки, аз съм пред на 6. Той сега засече. Пише. С 28 гласуваме за прекратихме разискването. Отделим. Моля, който е съгласен да приемем това предложение, да гласувам чрез системата за електронно гласуване, като основанието е член 27 на 5 за Сенат. Значи тя предлага да ми Окей. Чакай да си. Аз му писах пак. Ама къде да отделиш, като то сега ще дойде друг. Става машинка. аз там също не дам. За са гласували 28 съветници, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Чакай на 6-та точка. Продължаваме с 6-та точка от дневния ред. Предложение номер 004 109 от 19 май 2026 година. Павел Борисов, заместник на Конституционалния за кмета на Община относно разрешение за поставяне на военен паметник на загиналото бюро в село Жабица, Луганите за национално отделение на България. В Употребинско за кметството читалище и озеленяване пешеходна зона с 18 плани на село Жабица. Има предложение към изискването, моля да се съгласен с това предложение на гласуването системата. Но то няма машинките да дава много по-малко. Аз се стартирам. И след това какво ми пише? Аз те си... За се гласували Да, 28 машинки. съветници, които въздържали се няма. Предложението се приема. Следващата точка е Това беше прекратяване сега. Да. Благодаря за допълнението. Подлагам на гласуване предложението, като реда е член 27 на 4 на 5 за Сенат, по именно чрез система за разбиране на гласуване.
Да не да имам машинка, да им дадем Понимаш? работа. Аз съм да не излъжда. Не. Ще ви даваш плана, с това ми е идеята да ми се дават и същи. Ама то какво не работи? Самата машинка има една опция за апдейт. И когато апдейт Тя спира да работи. самата операционна система, самата система, да трябва да не се За да се гласува 28 седмици, Супер. държави сигнал, предложението се стартираш, защото може би има продължаваме с седма точка. Не знам. Предложение 00401 13 май 2026 година от местна община Румен относно продажба на имот част на общинска собственост съгласно номер 3517 от 16 май 2016 година самостоятелна административна магистрала с административен адрес град Виен, ЖК Комбачвар, Болгар 19, Болгар, етаж 7, апартамент 40. Съгласно ЗОС и наредбата за условието и реда за установяване на жилищни имущества на гражданите, настаняване под наем, продажба на жилища в общинска собственост. Току-що постъпи предложение, прекратим изискването, моят който е съгласен с него, да гласува чрез системата служба. За са гласували 20 съветници, против и въздържали се няма. Преди разискванията, който е съгласен на приемането от предложение да гласува чрез системата за електронно гласуване, основание по член 27 на 4 на 5 за семинара, но именно чрез системата. За са гласували 24 съветници, против няма, един се е въздържал, предложението е прието. Продължаваме с 8 точка 1. Предложение на 402 от 13 май 2026 година. От местна община Румен, продажба на имота с Това ме няма пенка да прави. С площ 657 квадратна, значение на територията, организиране и начин на ползване. Дай за края на Валери Сираков. Валери Сираков. С площ 386 квадратна, значение на територията, организиране, начин на ползване, изходно осигуряване, с адрес на код Славянска 29 на собственици на имоти събрани на колеги. Има предложението към изискването, моят който е съгласен към изискването да гласува чрез Пламене, дай това бе. За прекратяване на разискването са гласували 25 съвети, за против въздържали се няма на разискванията. Дай това. Подлагам на гласуване самото предложение, което е подано член 27 на 4 на 5 за Сенат, и именно чрез система за Това бе на работа тия крачки. Знам. Вземи старото и дай тук да го ремонтирам. Вземи то и дет не работи. Старото проблемът е че както пада цялата се вадят непрекъснато. Добре, дай тук да имаме една резерва. Някой път ти поиска да го имаме, да наблюдаваме тук една резерва. Боже, тия апарати. Ние добре, че не даваме. Тя не работи. За са гласували 22 Не знам. съвети, които въздържали се. Предложението
Техническите. За тази, да. Оставим тук, това ни е ремонтния отдел. Тук е ремонтиране. Относно провеждане на публични търгове с тайна вода на плаване за продажба на недвижим имот от частна общинска собственост, на подходящи се постъпи предложение за прекратяване на разисквания. Моля, който е съгласен да гласува чрез Но той иска да заделяме, да не го връщаме. Да, ти трябва да върнеш всички. То не може така. Така ще върнем. Къде ще ги връщаме? За са гласували 26 съветници, против и въздържали се. Няма предложението си за прекратяване на състоянието се приема. Предлагам да гласуваме предложението, да е член 27 на не 4. След моля, който се носи за съответното предложение, да гласува чрез система. За са гласували 26 съветници, против и въздържали се. Няма предложението се приема. Продължаваме с 10-та точка от дневния ред. Предложение 010494 от 8.26 година на община Видин относно провеждане на публичен търг с тайна отдаване за продажба на имот частна общинска собственост с идентификатор 10 971 500 с площ 378 квадратни метра на подходящите град Видин и улица Никола Петров. Постъпи предложение да почекаме изискването, моля, който се гласа на изискването, да гласуваме чрез система. За са гласували 24 съветници, против и въздържали се няма, против изискванията. Предлагам да гласуваме предложението, като е член 27, а не 4 минути да се вземе сена. Поимаме посредством системата за електронно гласуване. За са гласували 24 съветници. Против няма, един се въздържал. Предложението се приема. 11 точка. Следващото предложение номер 0490 май 2026 година от кмет на община Видин относно провеждане на публични търгове с тайна отдаване за продажба на недвижим имот частна общинска собственост и самостоятелна дълга дава, представляващ адрес като 10 1.62 на националната карта на град Видин, подходящ се град Видин, улицата на Вендуко 67, ход Б, етаж 9, апартамент 9. Постъпи предложение за публикаване на изискването, моля, който се гласа на изискването, да гласува чрез И сега това е наред апаратче, така. Не знам вече. Тия апаратчета. О, кой знае. Или трябва да сложи картата, няма как да пробваме на самите. И аз смятам, че всичко е наред. За са гласували 24 Да, знам. То някой не дадеш. И по 8 души съм сменил параче. Предлагам да гласуваме предложението. Такова нещо никога не е било. 27 на 4 поимаме чрез система за електронно гласуване.
кой се сменя от 8 апарати. Като ти ги прехвърляш един апарат на друг и обратно. Къде ще заделям, къде ще прещам, парно. Так, бейте получен достъп на апдейт. Някакви системи. Има нещо. Но после да работи. Резултат от гласуването за са гласували 23 съветници, които няма да не се въздържат. Предложението се приема. Следващата точка е 12-то предложение по номер 496 относно на 2026 година от 2% на функционари относно провеждане на публичен търг с тайно надаване за продажба на имот, частна общинска собственост, с адрес 2 години, улица Янка номер 40. Има предложение за прекратяване на изискването, който е съгласен да гласува чрез система за Не бяха 3 или 4 Вече никой не бие. Отказали са се хората. Мали. Нали не прави нов следващия път? За са гласували 21 съветници, против и въздържали се няма. Прекратихме разискването. Подлагам на гласуване предложението, като основанието член 27 на очакване в презентация, именно чрез система за ръководение. За гласували 22 съветници, няма. Предложението се приема. Продължаваме с 12 точка номер. 13-та. 13. Предложението на номер 4. 111 от 20 май 2026 година относно поддържане на публичен търг с тайно надаване за поддържане на днешно живот частна собственост, улица Бластон, номер 18, етаж 1, постъпи предложение за прекратяване на разискването, но който е съгласен да гласува чрез система. За прекратяване на разискването са гласували 27 съветници, против и въздържали се няма. Прекратихме разискването. Подлагам на гласуване на предложението, като да е член 27, а не 4 на 5 за настанат на чрез система за за са гласували 26 против няма 27. Предложението се приема. Продължаваме с 14 предложение номер 412 до 20% на община относно прекратяване на собственост чрез продажба 4/8 идеално участие от поземен
имот частна общинска собственост с идентификатор 10-275 Просто надо да се образува, да се чати. Предложение за прекратяване Но на няма какво да разискванията, кажа. който е съгласен да гласува чрез система. Той ще го гледа целия чат. Виж какво са. Чак толкова знамати. Гласували за са 25, против и въздържали се няма. Прекратихме разискването по 14 точка. Предлагаме на гласуване предложението, което е в реда на член 27, чрез система за отговорност. Може би да. Не тази. По-добре. Трябва караме да много причина строителство с 30 всичко, което Нямам представа какво правя. Не знам. За са гласували 23 съветници, против няма, трима са се въздържали. Предложението се приема. Продължаваме с 15-та точка от дневния ред. Предложение 00413 от 20 май 2026 година от доктор Ценков, кмет на община Видин, относно продажба на имот с идентификатор 10 971 508 с адрес град Видин, улица Кварталнов път, т.е. Кварталнов път, улица Стара планина, номер 29, на собственика на построена в имота с дадените дните. Постъпи предложение за прекратяване на разискването, моят който съгласен с разискването да го случи чрез система. За са гласували 30 съветници, против и въздържали се няма. Да. Той Предлагам да говори. гласуваме предложението, като основание Да, беше. именно чрез система за електронно гласуване. Там нещо като това. Резултат от поименното гласуване за са гласували 30 съветници, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Следващата точка е 16. Предложение 00497 относно на 6 година. Официален документ на община Видин относно продажба на поземни имот частна общинска собственост с идентификатор 66 470 350. На страната така, на страната на село Шинавици, на подобно Шинавици, улица 36 номер 12, на собственика на законно построението на имота на култура. Постъпни предложения за прекратяване на разискването, моят който съгласен на разискването да гласува със системата за отправяне. За са гласували 28 съветници, против и въздържали се няма. Предлагам да гласуваме предложението, което е член 27, но не 4 за сега, и чрез система за продължение.
За са гласували 28 съветници, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Продължаваме с 17 точка от дневния ред. Предложение на Момчев 50. Община 2026 година от кметът на община Видин после поддържане на публични търгове всяко нива надаване за продажба на нови имоти. Частна общинска собственост на подходящи се в село Кошава община Видин. На предложение се подкрепява разискването на съгласен да гласува чрез системата. Ходи, Андрей, човек, какъв ли става? Нали, ще прави пароли ли Андрей? Няма какво да кажа. Да са гласували 28 съветници, които не издържали се няма. Предложението се приема. Подлагам на гласуване предложението по същество, като основанието е член 27 на начитане на предписание страна, именно чрез системата. Тя се против. Която точка са не се съглашава. Говоря в коша, че се против. За са гласували 26 съветници, против са 3 и един се въздържал. Предложението се приема. Продължаваме с 18 точка за дневния ред. Предложение 00415 20 май 2026 година от Детския център на община Видин относно приемане на одобряване на обществено за поставяне на пълши венен автомат, който на град Видин. Има предложение за прекратяване на разискването. Може да се съгласим на разискването, което е чрез системата. За са гласували 26 съветници, които въздържали се няма, които разискване. Предлагам да гласуваме на предложението, което е член 27 на 4 на 5 именно с система за гласуване. За са гласували 24 съветници, против са 2, въздържали се няма. Предложението се приема. Продължаваме с 19 точка от дневния ред. Предложение на 414 от 20 май 2026 година от община Видин относно провеждане на търгове с тайно надаване за отдаване под наем на търговски маси, търговски клетки, търговски обекти, търговски петна, публични смисъл собственост, находящи се в централен пазар, върви и конкурентна схема на главния поток на община Видин. Има предложение за прекратяване на разискването, може да се гласа с това да гласува с системата.
са гласували 30 съветници, против въздържали се няма. От изискването моля на гласуване предложението, което е член 27 на нече до 5 взема приемано с система за електронно. За са гласували 28 съветници, които въздържали се няма. Предложението се приема. 20 точка е следващата. Предложение на научителна развитие, постановено в 26 до процент на община Видин относно провеждане на първи останали главни за отдаване на поднами на помещение и публична общинска собственост на територията на община Видин за извършване на здравна дейност съгласно закона за лечебните заведения. Сега предложението на изискването може да е съгласен да гласува с система. За са гласували 29 съветници, които въздържали се няма. Предложението за прекратяване на изискване да се приема. Предлагаме да гласуваме вече самото предложение, преди член 27 на 4 на 8 Сенат, именно чрез системата за предлагане. Приемането на 20. За Ти го са даде на гласували 30. Ти го даде. Против Ще го и търси. въздържали се няма. Предложението се приема. Продължаваме с 20 точка. 21. Да, 21 предложение 010 116 12 относно създаване на временна комисия за предложение за избор на съветник за председател на района Съдби. Пламене, че го дава ето там си ти. При обена си го оставя. Чакай, сега трябва да избираме и хора. Пиши си там, кой ще предлагат за кой за кой, за членове и председател. Коя точка стигна? За Времето комисия. за предложение. Стефан. Стефан. Пълно пишите. Ай, чакай, аз ще пиша. Сега има едно предложение вече. Къде видно да знаете? Велин Младенов. Така, има предложение по за Велин Младенов. Така, други предложения? Предлагам Кирил. Има предложение Нечо Кирилов. Господин Николов, така, има предложение за Милиона господин Подолов. Предлагам Александър Рачев. Така, има 5 предложения за Александър Рачев. 30 кандидати. Но чакай, той спря от вод. Така, още едно предложение. Трябва да господин Кирилов за личен не желая. Величко Кирилов от вод. За връзка. Господин Василев, И той се отказва. той
Така и Глена Атанасова също се отказва, Красимир Осен се отказва, така че до момента сме с 3 предложения. Нямаме още двама. Комисията следва да бъде от 5. Петина, още двама. Още двама. Това е задължително за юристите, може да Не е задължително. да не се заложат пари. Да, Иван Йовчев. Само един път, айде. Ще не точно. Да, думата на господин Николай Николов. Така има предложение. И Валерий Василев заповядайте. Християн Христов. И Християн Христов. Така, колеги, предложени са 5 съветници. Предлагам ви да не ги гласуваме поименно, а анблок. Моля, който е съгласен за гласуване анблок, да гласува с дигане на ръка, ще бъде гласувайте. Режим да гласувам така. С 30 гласували за, приехме предложението да Ти опиши това време. бъде гласуване по анблок. Моля, който е съгласен, 30 за. така упоменатите предложени 5 общински съветници, Стефан Стефанов, Владимир Младенов, Александра Рачева, Християн Христов и Тодор Горчев да бъдат членове на тази комисия, да гласуват чрез система. А председателя? Чакай първо да ги изберем. Ами, Или добре. с ръка. И, да, с ръка и после. Само който е съгласен тези първи да бъдат членове на тази комисия, да гласуват издигане на ръка. Против и въздържали се няма с 30 гласували за. Избрахме тези членове на комисията. Така, следващото, което трябва да направим, е да изберем един председател на тази комисия. Имате думата, колеги. Николай Николов, Предлагам Александър Рачев. Александър Рачев. Предлагам Стефан Стефан. Дали видно да се Остави нещо да предложим последния. Дай тримата. Имаме 3 предложения. Моля, който е съгласен Александър Рачева да бъде председател на тази комисия, да се издигне. Така, броим ги. 4, 7, 10. За Александър Рачева са гласували 18 съветници. Моля, които са против, да гласуват. Така, моля, който е съгласен Стефан Стефанов да бъде председател на тази комисия, да гласува с издигане на ръка. 4 са Стефан Стефанов. Така, моля, който е съгласен да бъде председател на комисията, да гласува с издигане на ръка. 5, 6 за Валерий Младенов. Резултатът е предаден вече. Александър Рачев ще бъде председател на тази комисия. Пристъпваме към гласуване на самото предложение. Прекратяване. Да, прекратяваме на разискването правилно. Предлагам да прекратим разискването, но ако е съгласен да гласува чрез система. За съгласуване 30 съвети с против на въздържали се няма. Текно изискването, моля, който е съгласен да приемем предложението
ведно с току-що направен избор на членове и председател, да гласуват чрез системата, като реда член 27 на 3 от замесена, явно с системата. За са гласували 30 съветници, против и въздържали се. Няма, предложението се приема. Продължаваме с точка 22, предложение на 47% на 26 година и 2% на община Вин относно даване на съгласие на Общински съвет Вин за изработване на закон за изменение на план за регулация, факт за юридически жилищни и плана на Европейското град Вин, имам предложение да приемем системата, моля да се съгласен да гласува с системата. За се гласували 28 съветници, против и въздържали се няма. Прекратихме разискванията. Подлагам на гласуване предложението, като отбил член 27 на 4 на 5 сега. Именно чрез система за електронно гласуване. Хоти събрат всички ли? Накрая ще вземе. Калин Петров. Калин Петров, явиш до мен отсъства. Явиш началния. А къде е началния списък? Ама я го провери да видим да не сме забрали някой да не се е подписал да го изтървем. Провери го, че друг път го проверявам. Не съм го проверила. Забравих. Провери го дали всички са налични. Подписани. Да не изтървем някой. Валери Димитров. Калин Няма. Петров. Няма. Величко Киров не се подписва. И то много добре. Дай му. За се гласували 26 съветници, против и въздържали се няма. Дебни. Продължаваме с 23 точка от дневния ред. Предложение 004-108 15 относно даване съгласие на Общински съвет за завършаване Аз той винаги го следя. Да списах този път го изтървахме. Това не са се подписали план за за регулация и изстояване, когато вземем с съответни. трябва да го следим, защото после ще ги урежем с 200 лева. Аз друг път го следя, сега изтървах това. Валери Димитров. Провери ги добре. Калин. Валери Димитров и Калин. Добре. Картите им тук ли са? Предназначение за услуга после 21 На 23-та. Чете. То е много дълго това. Имам предложение за прекратимо изискване. Който е съгласен да прекратим изискването да гласува чрез системата. Този човек ми пише. Не мога да чета. Какво ми пише? За прекратяване на разискванията са гласували 29 съветници, няма въздържали се няма. Прекратихме разискванията. Подлагам на гласуване предложението, реда член 27 на 4 преход за ресенал, с система за електронни гласуване. Притрихме.
Вика Кръстън. Там натиска, ужас, ако му разказва играта и на този парач нещо. Клёца е така. То може някой съвет, никой не ги поглежда. Я ги оправих всичките себе. Той нямаше да правя, че аз научих по-добре. Ами аз точно това, зато и ти викам, дай тук да ги ремонтираме и да даваш. За са гласували 20 активни съветници, кога няма сигнал, предложението се приема. Се Продължаваме с 24-та точка от дневния ред, предложение 0094 Маля, колко рано помня. Другите половина, Супер, нека някъде. Мани мълчи си, дано да те. Мани. Има предложение, че имаме 20 минути. Супер, още по-добре. Я ще го направя. Да, Се качим. още по-добре. Но то тогава Славчев ще му бъде да му тресе, той пише. Това може. То не е Аз ще вкарам решение, такова са направено. А пък вече после ще проверяваме, ще коригираме, ако може. На понеделник нали го няма. Сега ще говорим с него, ще видим. Така ли? Ще видим. За прекратяване на заседанието са гласували 28 съветници, Ще говорим с него. И 7 алинея, които взема сина, явно чрез системата. Това е 24-та точка. Остават още две. Последната книга. Той също помня. Това беше явно 25-та явно. Тази е поимана. Болницата. За са гласували 28 съветници, нека въздържали се няма. Они се добре, че влезнаха за повече един отглед. Ти ли влезна? Път е друг ден. Само един отглед. Тук на Славчев сме дали. С номер 057 май 2026 Ивана Димитрова, Тук пак не сме му дали да ги правим с това. Ние ще го дадем. няма предложение, който се гласен Не, че го напишем. Да, той също. Аз съм само направил. Знам. Така че няма какво. Няма. Се после влизаш тук да го спреш като приключи. Чакай да Да, като приключим. да. Първо да прекратя волтинга и другото ще го изключа после. Айде да прекратим волтинга. За гласуване 27 съветници, против и въздържали се няма. Прекратихме разискванията. Предлагам на основание член 21. Алинея първа точка 23 да приемем това предложение. Да, ти. Точка 23 не Да. Член 27 алинея 3 от Закона за семена, явно чрез системата за закон. Ще ги съберем. И да ги оставиш там, няма проблем. Не си съм. Ще си ги оправим. Това каза, че И да не ни ги дават. Ще си ги оправим. За съгласуване 29 съветници. Против и въздържали се няма. Тоест предложението за приемане на отчета за състояние. Продължаваме с точка 26, която е последно предложение. 0206 2686 относно писмо за среща на учебното заведение.
Ако е предлагат, ще трябва да работи. Така. Други предложения няма. Първо гласуваме с вдигане на ръка тази кандидатура. Моля, който е съгласен на нашата ръка в общо събрание да бъде доктор в плана Общински съвет, но да гласува за вдигане на ръка. Против и въздържали се няма, се зададе с да гласуваме за нашата. Други предложения не виждам. Предлагам да прекратим разискването по тези решения. Моля, който е съгласен с изискването да гласува чрез системата. Трябва да напишем името. Да става днес. За са гласували 28 съветници. Против и въздържали се няма, прекратихме разискването. Подлагам на гласуване вече самото предложение ведно с така приятели с именно кандидатура. Може да се съгласен с предложение, да гласуват чрез системата, като бъде член 27 на Сена. Явно. Явно ли? Не сме направили промени. Той вика явно. Появно. Няма нещо до 9. За да се мертво. За се гласували 28 съветници. Един е против, въздържали се няма. Предложението е прието. Изчерпване на дневния ред, закривам днешното подобно състояние. Пожелавам приятно ден. 10:57, 11 часа да пише. Закривам. Колко да пишем? 11 часа. Така, това затварям ваучинга и отивам. Тук. Тук, там, където искате, няма. Да потвърда за последност.